И след това има другото разграничение на триъгълниците. Това е правилна и неправилна тройка. Значи неправилната тройка, според мен, е класическия любовен триъгълник, в който има лъжа. Тоест един от ъглите на триъгълника не знае за наличието на другите два. Следва, така се развива това, че се стига до правилната тройка. Какво значи правилна тройка? Правилна тройка, когато всичките ъгли знаят за обратния ъгъл и приемат така ситуацията и поемат своята тежест да носи. Сега, това, за съжаление, обаче също не е много така приятна ситуация и емоционална. Затова в един момент автора стига до творческата идея за тройка на любовта. Значи, хубаво да се прави разликата между любовен триъгълник и триъгълник на любовта. Идеята е, че по време на този триъгълник, де факто, любовта функционира и се обменя свободно между трите ъгъла. Разбира се, това е само една хипотеза. Следващия триъгълник, следващата тройка, която е описана в книгата, това е една епистоларна тройка. Другите два ъгъла в книгата, те споделят своята версия на историята, която се е случила. И накрая следва голямата тройка, или да я кажем тройка, това е тройката между истината, свободата и любовта. Всъщност тези три неща мен доста ме вълнуват и отделно и така взети заедно в своята така синхронност на протичане. И така в последната глава на този роман съм, когато се намиша епохата на Водолея, съм казал някакви неща по темата. Иначе това е съдържателната част. Иначе формално една малки глави или раздели, всеки от порядъка на 3-4 до към 9-10 страници. Като всеки представя едно кешибарче на проведенството, когато се така създава от тези. Всеки един може да се вземе и да се сложи на врата. Ами това е, което мога да кажа за романа. Хубаво е те представите да се прочетат малка част от книгата. Аз, разбира се, ще прочета съвсем малка част. Първо искам да... Значи става въпрос за два абзаца. Представяме другите два романа триъгълника. И сега ще ви запозная. Това е главата почти семейен живот. И ето така краткото описание на хората, с които се сблъсква автора. Зарина и Здравка много си приличаха, но и много се различаваха. Първо, приликата бе визуална. Приятелите ми ги бъркаха от разстояние. И по телефона звучаха по сходен начин. И двете имаха чаровни усмивки. Едната лъчезарна и подкупваща, другата като Назар Бая. И двете бяха деца. Едната послушно и сладко червеноглавото бебе, другата невинно и палаво пеленаче. Едната от време на време шишкаше, другата перманентно си пъхаше. Нощно време на цветите и онучета на Зарина съответстваше безусловният дъхателен рефлекс на Здравка. Същевременно и двете бяха жени. Едната трагийка, топла и пълнокръвна, като героиня на Елин Пелин, другата доброжанка, гореща и жертвена, като ги излязва от Гафе Самьоков от 30-те. Значи това са основните действащи лица. По-нататък всеки един от тях е описан с един символ. Ще ви прочита как е описан на едната главна героиня с нейния символ, а другия символ ще го оставя така. Да имате удоволствието, сами да си го намерите и да го прочитате. Символът е описан в главата сбогуване.
Изтормозен от непрестанното изкачване и спускане по македонските чукари, двигателят на експлозионния автобус изпуши и грохна малко след като минахме границата на там. Имахме 2-3 часа на задържане в очите, докато пристигне резервният автобус да ни вземе. Очите на Здравка. Големи, дълбоки и чисти, като водите на Охридското езеро. Кафяви и меланхолични. Излити като кобилица нагоре и надолу от двете егочета. Открояваха се на фона на бялото лице и на дискретния овал на малките и мъсли. Огромни очи и миниатюрна уста. Това е канона за изписване на икони в източното православие. В този стил, като одухотворена икона, е вече дала изваяла майката природа. С благ и светъл лик, и с поглед, излъчващ лекота и нежност. Добрите очи на доброто момиче. Мата на изобилието от по-висш порядък. Щяха да ме преследват и да напред с запозираното си послание. Одисей, върни се в своята итак. Ами, до тук с четенето. Сега давам думата на вас. Мисля хора, които са прочели, или хора, които имат някакви въпроси, или хора, които имат някакъв такъв експертен опит по темата. Може има някой да каже нещо? Или да се вземат мисли? Това има приятел Кирил. Аз съм негов приятел от година. Колко има ли? Как стана приятел, съм ги прочетох тази книга и се свързах с него. Не знам дали се случва често такова нещо. Някой да прочете книгата на някоя сродна душа, да види невероятно много детайли от собствения си живот и от радостно опиянение да каже: "Ау, имам си близнак." Това се случи с мен. В мига, в който четях още първата половина книгата, вече знаех, че този човек ще ми бъде приятел и така и стана. Всъщност ние сме вече много близко приятелство, не сме просто познати. Сега за първи път виждам, въпреки че съм чел първата книга, за първи път виждам преработеното издание, второто издание, и откривам тези текстове тук отзад. Наистина си струва да се прочете по едно изречение от трите, въпреки че всеки, който иска, ще прочете, но аз ще акцентирам чрез моя опит и познанството ми с Станимир, прочитайки това ще направя паралел с негови вътрешни ценности. Тук Димитър Сотиров, който е доста известен журналист, в своето описание за книгата, последното изречение звучи така: "Тази книга съдържа толкова много подтекстове, че може да се прочете по най-различни начини, но единствено не и с равнодушие." Абсолютно съм съгласен. Още от първия миг, от първите страници аз се заливах от смях. Предполагам, че така ще действа на повечето читатели. Второто много ми харесва, ще го прочета цялото, то е едно по-дълго изречение. "Съвременен Одисей броди с непознатите морета на опасните човешки връзки. За да не бъде привлечен и опустошен, той се привързва към основополагащите мачти на своя кораб – философията, политологията, астрологията и езотеричните практики." Познавайки вече Станимир, аз мога да кажа, че това е било подсъзнателно.